Здравейте с новия анбоксинг, пореден, нов, не знам как да го нареча, нов, не съм си качвал старите, че то да е нов, не знам кога ще го кача, преди стария, след стария ли, нямам на идея, що всеки път казвам, че не си качвам видеята като така или иначе не ги гледате, но продължаваме по същество. Ще отваряме днеска, анбоксваме може би нещо странно за някои от вас. Това първо зима е Шао Везба. Промокод Санко 15. Макар че това видео може да види бял свят чак лятото, но да все пак да ви покажа, че зима, ето сняг. Виждали са? Да, вижда се, ето сняг. Зима, Шао, да не се простудявате и други такива работи. Сега, какво ще отваряме зимата, както споменах, Шао, студ. Важно е да не се разболявате, човек, за да не се разболява, какво прави, пие хапчета. И сега ще отваряме едни хапчета на Фитофарма на един мой приятел. Той се занимава с тях, неговото семейство. Поздрави за цялото семейство, той знае кой е. Живи и здрави да са. Благодаря за хапчетата. И сега, какви са тези хапчета? Може би хранителни добавки и такива други работи. Преди време си направих една операция от варикоцеле. Който не знае какво е варикоцеле, може да звъне на личния си лекар и да пита или да провери в интернет. Това е без значение. И там, за да се възстановя по-бързо, ми бяха дали едни доста не ефтини хранителни добавки. Пи ги може би половин година и сетих, че може да се обърна към Фитофарма, към Иван се казва приятеля ми. Питах Иван, казах му какво съдържа те, които пият, и ми каза, че има всичките, примерно бяха 12-14, без двете бяха хормони или нещо такова по-сложно, но както е, и за много по-ефтини, да не казвам в моят случай за без пари, се набавих. Сега какво имаме? Имаме витамин Е, между само анбоксинг картони, знаете как е, много яко. Много яка кутийка, много са готини, логото е готино, цвета е класически картонен цвят, много ми харесва. Пасват много добре кутийките, мисля, че може да побере 7, съм си тъпкал най-много аз, да мога да взема повече. 8 няма как. Да вкарате, може би следващия път ще пробвам да изкарам блистерите и без кутии, само блистери, така ще може силно да се съберат повече, без значение. Какво имаме сега? Витамин Е. Не съм лекар, не съм фармацевт. Да кажем с две думи, хранителна добавка, която се прилага като помощно средство към хранителния режим, което допълва нуждата на организма от витамин Д. Това може да си го кажа и без да го чета. Продължаваме сега. Омега Мултивит Омега 3, много яка кутийка, много шарена. Аз мога да наблягам на дизайна на колите на кутийките, защото, както казах, не съм фармацевт, но от бая време ги пия тези хапчета. Мисля си, че не си мисля, ми се отразяват добре. Значи Мултивит
вид омега-3. Да видим за какво допринася. Той ще съм бърз, че пак ще стане безумно дълго видео. Допринася за нормалното състояние на имунната система. Да. Допринася за намалянето на чувство и отпадналост и умора. Да. Допринася за нормално протичане на метаболизма и производство на енергия. Да. Допринася за поддържане на нормалното състояние на косата и кожата. Не оплешивявам се още, така че да кажем да. Допринася за поддържане на нормалното състояние на костите и мускулите. Да чукна на дърво. Никога нищо костно не съм си чупил, дано и не ми се чупи. Така че тук твърдо да. Допринася за общо тонизиране на организма. Да. Продължаваме, защото те са много голямо. Стори мисля, че наобратно, не е наобратно. Селен. Това така. Сега може да кажа някаква глупост, но ми идва от това растение е селен. Екстракт от селен. Може изобщо да не е растение. И тяхните. После ще покажа всички хапчета. Ето селен. Селена служи за спермогенезата, нормалното състояние на коса и ногти, щитовидната жлеза, имунната система, защита на клетките от оксидантовия стрес. Значи сериозни работи прави и за спермогенезата при жените, дали и допринася на тях за нещо, нямам идея. Да се обърнат към компетентните хора. Магнезии. Магнезии, аз като спортист, триатлет, пия от време на време. Ако нямаш достатъчно магнезии, почваш да получаваш крампи и други работи. Да видим все пак фитофарма и по-компетентните по тази тема какво са казали. Казали са, да открих правописна грешка. На умората са го писали една дума. Ще обърна внимание на производителите. Така, електролитния баланс допринася за него, за нормалното функциониране на нейната система. Има роля в процеса на клетъчно отделение. Ето тук озадачи, значи като си цъкам магнези, може би ставам повече цанко, защото имам повече клетки цанко, нямам идея. Кости и зъби, между другото и с зъбите съм доста добре, значи всичко, което казвате, истина. Какво беше това? Магнезии, паднаха ми малко от бюрото. Цинк, сега няма му казвам растението цинк, защото не е растение, не е и животно, което ми дойде другото, но цинк, този химичен елемент, може би се пише зили, нали, какво беше се тази химията не ми е силната наука, макар че съм учил и в висшето ми образование две химии на водата и в строителството, но все че не съм учил. Така, и сега цинкът за какво допринася? Защита на клетките от стреса, както другото, нормалния синтез на ДНК и протеинов синтез. Допринася за нормалната конгулативна функция, допринася за поддържането на костите, кожата, косата и ногтите. Значи имам всичко допринася за коса, кожа, ногти. Имам невероятна коса, ногти, зъби, кости и други работи. 2, 3, 4, 5. Последното. Животното коензим. Сега, между другото, нямам идея за какво допринася коензима, но бих заложил, че и то е за косата, кожината и други такива подобни работи. Много готин цвят, много симпатични таблетки. Пак отиваме над 10 минути и само чета това и ви оставям. Така, за какво допринася
коензима, наобратно, а пък и от тази страна, иначе ще наобратно чета. Спомага за повишаването на клетъчната енергия, подпомага здравето на сърцето и нормалното кръвно налягане, допринася за повишаване издръжливостта и енергийните нива при атлетите. Това е интересно. Ако искам да избутам повече от 750 плани да се запиша с моите приятели, триатлети, Петко, Коло и други такива, трябва май повече тренировки, повече коензим. Забавянето на стареенето, ето и това е интересно. Другите са стандарта, между другото не пише за косата и за ногтите, така че коензима помага за други работи, не за косата и ногтите. Много прекалих, знаете. Понякога го правя. Ето ги 6-те, като цветовете на дъгата, но нормална дъга не е LGBT дъги и други такива истанбулски конвекции. Пие се горе-долу по 1-2, зависи от количествата, които искаш на ден. Мога ли да си подреда мога. Ето, строителен. Това ще е добър свърхстроителен инженер съм по професия. Довиждане.